اسخنت رو من میگنا میگنا گنا گنا انا این گرگو منا. Здравейте хора, сега сме с Clash Royale. Така. Още малко ни остава за Супер Меджикала. Хантер Нинтра. Така ще направим една така сбитка. Нищо няма батерия. Няма батерия, хора. Опа, не трябва да ги пускам. Браво, браво. Много добре. За сега е много добре. Така, ще направим още една битка. Тук е. Много ни наби се стои арбалет. От бие бедрака няма го спираме. Ще вземем кулата. А, не.
Така. Втора победа. Тук ти няма загуби, но нищо. Малко пари. Ай, ще играем една баталка. Пускай хантар. Тук ще умре луча, но нищо не... Хубаво е, че не удари кулата. Набийте малко демидж, анти. У, иска с кантера да прави нещо. Е, получи му за. Не, много му за получи. Ето е победата горе. Печелим. Това ще го оставя на напрежение. Тя арчер те взеха кулата. Той докато усети тя арчер те... То май нямаше и еликсир той. Ай за някой легендарка. Няма. Няма гора. Малко ще се върнем с другия профил. Ето ни с другия профил. Разменили са се. Така. Тук ти има джайант, ама много трудно ще го вземем. Но много време има да го събираме.
Ще играем трите битки. Да, на лекто, дай на принцеста едно. Добре. Реквеста ми си големчето. Тук сме си ги играли. Толкова победи направихме. Така, почваме трите битки. Ще да пуснем такъв чест. Почваме с първата битка, хора. Лошо, хора, лошо. Ние демидж не може направим. Не мога да давайте тук е много трудно. Поне не мога да дадахме 3 краун. Да не вземем, поне не му дадахме 3 крона да не наземем. Така. Любовната ми карта вземам. Ваши са картите. Да ме да губиме. О, един не гледа.
Обърках картите. Но нищо не ни пречи. Защото ние го късаме. Ото от нашия отбор скупил новите емоджи, да. Бихме го. Видяхте на колко малко му остана кулата и го бихме. Това ще е за днешния епизод. До скоро. Който не се е абонирал, да се абонира. И до скоро.